път тъмната страна на футбола, кирливите ризи на тази любима игра, на практика опитвам да покажа на бял свят. Но дори корупционните схеми и хазартното лоби не могат да отменят факта, че не случайно говорим за цар футбол. Че именно красиви моменти, ювелирни изпълнения и гениални играчи вдъхновяват поколения наред и ни карат да наричаме тази игра именно цар футбол. Затова идеята на този клип е да покажа повече от просто красиви изпълнения. В него, в личният ми топ 15 на най-великите футболисти играли някога, ще видите освен най-добрите им попадения. Ще чуете техни размисли и ще разберете част от техните истории. След тях, но още в този клип ще направим и топ 10 на най-емоционалните моменти. Исторически моменти от любимата игра. Но преди всичко да започнем с една история. Това е Садио Мане. Той е баща на практика на всички жители в родното му село в Сенегал. Именно Мане дарява 500 000 паунда за построяването на болница в Бамбали. Дарява 41 000 паунда на правителството на Сенегал, когато пандемията удари. Дарява 250 000 паунда за ново основно училище в Бамбали. Грижи се в селото да има интернет. Дарява лаптопи на учениците, като месечно дава на всяко семейство по 70 евро. А там живеят 2000 човека. Това като добър пример, с който да започнем класацията. The Black Pearl, Елзебио. Скорост, сила, дриблиране и едни от най-свирепите голове някога за португалския Бенфика. Елзебио стига до 5 европейски финала за 8 години. Известен е с геройските си постижения през 66-та, когато на световното отбелязва 9 гола, което издига Португалия до третото място на световното първенство. Същата година губи Балон д'Ор само с една точка зад сър Боби Чарлтън. Но пък за сметка на това я печели година по-рано. Елзебио е смятан за най-добрия играч някога, който е роден в Африка. Аз съм мозамбиец и съм португалец. Аз съм черен и съм бял. Аз съм Елзебио. Футболът е единственият начин да изразя себе си. На игрището се чувствам свободен. The Bomber, Герт Мюлер. Играчът с умение да вкарва голове на практика от нищото. И красиви и грозни голове. 3 пъти европейски шампион. Той смазва рекорди, като вкарва 85 гола за 60 игри в една календарна година. Рекорд, който не е разбит за цели 4 десетилетия. Той също така държи световната титла голмайстор за 32 години. И е последният играч, който вкарва двуцифрено число голове на световното първенство. И ако това не е достатъчно, за да го циментира като един от най-добрите, то какво би било? Топката беше моя приятел. Моя най-добър приятел. Вкарването на голове е най-красивото нещо в футбол. The Little Bird, Мане Гаринча. Това, което може би не знаете, е, че десният крак на Гаринча е 6 см по-къс от левия. Да, 6 см. Но това не го спира да стане легенда в Бразилия и един от най-добрите дрибльори на всички времена. Когато Пеле и Гаринча играли заедно, били непобедими. И когато Пеле пропуска световното през 62 заради контузия, Гаринча еднолично печели втората световна купа благодарение на невероятните си умения. Научих се да играя с топка, направена от парцали. Никога не забелязах какъв невероятен играч съм станал. Винаги имах чувството, че мога да играя и по-добре. The White Pele, Зико. Зико е известен със своето голмайсторство, дрибъл и креативността си. Всъщност таланта му го прави един от най-добрите голмайстори на всички времена. А на всичко отгоре това дори не е работата му, защото той е полузащитник. През 72 отбелязва 72 гола в една календарна година. За справка, само Меси, Мюлер и Пеле отбелязват повече за една година. Доста добре, като за човек, чиято основна работа не е да вкарва голове. Футболът е балетът на масите. В футбола резултатът е измамен. Може да се представиш много добре, но така и да не спечелиш. Има нещо по-велико от резултат, по-трайно – наследството. За да постигнеш величие са необходими две неща – план и недостатъчно време. Феноменът Роналдо. Най-младият играч, който печели Балон д'Ор само на 21. Роналдо притежава невероятен контрол, експлозивност и талант, които карат феновете да спорят дали той не е най-добрият на всички времена. За нещастие през 2000-та Роналдо претърпява контузия. Контузия, която отнема 2 години възстановяване. И въпреки, че се завръща на терена, бързината и експлозивността му вече не са същите. И все пак той печели световната купа през 2002, отбелязвайки 8 гола, 2 от които на финал, което тогава го прави най
най-добрият голмайстор на световното с общо 15 попадения. Аз съм професионален футболист от 20 години, така че би следвало да почувствам ефекта от времето и годините. Но страстта ми към футбола си остава непокътната и желанието ми да съм на полето е все същото. Зизу, Зинедин Зидан. Играчът, който играе така интелигентно и деликатно, сякаш на забавен кадър. Феновете знаят за виртуозното му първо докосване на топката. Зидан печели всичко, каквото подлежи на печелене. Шампионската лига през 2002, Световната купа през 1998, 2 пъти серия А, Ла Лига. Зидан е отборен играч. Появява се точно когато отборът му има нужда от него. Единствената критика към него е, че може би е малко непостоянен във футболната си кариера. Не съм най-добрият, но дадох най-доброто от себе си. Наполеонът на футбола – Мишел Платини. Някои фенове смятат, че Платини е най-добрият, що се отнася до асистенции. Особено дългите пасове. Неговото лидерство, голмайсторство и умението му да асистира му печелят 3 пъти най-добър играч на света. И то е в ерата на Марадона, Зико, Матеус, Ван Бастен и Гулит. Всички са в лигата по това време. Платини също се записва и в историята на европейското през 1984-та, когато вкарва 9 гола за 5 мача, като печели първата национална награда на Франция. За жалост името му е опетнено поради факта, че става президент на УЕФА. Но вече имахме клип, в който да говорим за корупция. Тук може би заключението е, че и таланта не значи, че няма да бъдеш корумпиран. Футболът се играе с глава. Краката са просто инструмент. Ференц Пушкаш. 3 думи. Best shooting ability в цялата история. Излиза на полето 718 пъти и вкарва 708 гола. Пушкаш е играчът с най-много хет-трикове първокласни мачове в Европа – 61. Също така е единственият играч, който вкарва 4 гола на финала на европейското срещу Франкфурт през 60-та. Футболните историци казват, че той е играчът с най-много асистенции по това време – цели 390. Благодарение на него Унгария печели 28 пъти и завършва наравно 4 в рамките на 4 години. В живота имаш нужда от много други неща, освен талант. Неща като добър съвет и здрав разум. Ако трябваше да посоча най-важния матч в живота ми, то аз бих избрал матчът Унгария-Англия през 53. Англичаните създадоха футбол и ние ги победихме на техен терен. Дер Кайзер, Франц Бекенбауер. Най-добрият защитник на всички времена. Също известен и като майстор във всеки друг аспект на футбола. Той има невероятно футболно IQ, асистиращи способности и контрол на игрището. Бекенбауер буквално създава позицията либеро или призрачен защитник, който играе по-голямата роля в самата постройка на една атака от традиционното либеро. Един от интересните моменти е през 70-та, когато играе на полуфинала на световното с Италия. Там той играе с извадено рамо. След това докарва победа на Германия на световното, когато побеждава Кройф и Холандия през 74-та. Не са силните тези, които печелят, а печелят тези, които са силни. Научих, че може да победиш и без това. Даблантаро, Алфредо Ди Стефано. През 50-те няма по-добър играч в света от Ди Стефано. Той има пръст в абсолютно всеки аспект на играта и именно това е причината Реал Мадрид да станат най-добрият отбор по това време. Печели 5 европейски купи, една след друга. Ди Стефано е също така единственият играч, който печели Супер Балон д'Ор и го прави през 89-та за най-добър европейски играч за последните 30 години. Трагедията е, че така и не успява да играе на световно. Във футбола играеш с хора, а хората, както знаете, са способни да допускат грешки. Преди да продължим към топ 5, няма как да не споменем и играчи, които могат да бъдат отбелязани като едни от най-добрите в света, но по една или друга причина не са стигнали до този лист. Роналдиньо, Роберто Баджо, Лев Яшин, Франко Барези, и Ромарио. И още един. Габриел Омар Батистута. Футболният Питагор Йохан Кройф.
Печели европейското 3 пъти. Печели Балон д'Ор 3 пъти. Ла Лига, Копа дел Рей и какво ли още не. Кройф е и левичар, и десничар. Гениален и с двата крака. Играч с невероятен поглед на играта и умението да играе на всяка позиция. Той има легендарния талант да сканира това, което англичаните наричат openings или отворени възможности на полето. Моменти за част от секундата, които друг няма способността да види. Нищо не доказва по-добре от легендарния матч на световното през 74-та, когато Кройф реконструира полето още в първата минута. Разбирай, сам сменя позицията си на централен нападател и буквално заповядва на централния защитник да му подаде топката, като след това дриблира през няколко германски играча и то от задна линия. Сякаш изобщо не са за там. Друг маркер на IQ е създаването на неговата запазена марка, The Cruyff Turn, или моментът, в който по време на дуспи той решава да подаде топката вместо да стреля. Кройф завинаги ще остане един от най-интелигентните и гениални играчи на всички времена. Освен това е и международният откривател на Христо Стоичков. Да играеш в футбол е много просто, но да играеш в обикновен футбол е най-трудното съществуващо нещо. Играеш в футбол с главата, с краката ти са там, за да помагат. Кристиано Роналдо. Един от най-добрите голмайстори на всички времена. Знаен с безпощадната си работна етика, ненадмината атлетика и гръмка атака. Кристиано често е надеждата на отбора, на практика независимо от ситуацията. Именно Кристиано всъщност е играчът, който отбелязва най-много голове в цялата футболна история. Най-много интернационални голове на всички времена. И най-много голове вкарани по време на Шампионската лига. Също така печели 5 пъти най-добър играч в света и то да не забравяме, че е в същата ера с Лионел Меси, което просто доказва абсолютното величие на Роналдо. Любовта ви ме прави силен, омразата ви неудържим. Не съм перфекционист, но обичам нещата да се вършат добре. Но по-важното от това, имам безкрайна нужда да се уча, да се подобрявам и да еволюирам. Лионел Меси. Но какво изобщо бихме могли да кажем за гения? Може да дриблира през цял отбор, може да даде пасове перфектни до сантиметъра или просто може да вкарва голове, както и откъдето си поиска. Печели най-добър играч 7 пъти, с османа път, 6 пъти златната обувка, 91 гола в календарна година. И това е само върха на айсберга на легендарните постижения на Меси. Той често получава критика за това, че няма много интернационални постижения през ранната му кариера. И може би това прави щастието му преди 2 години удесетворено, когато през 2021 той печели Копа Америка, а през 2022 печели и световното, когато също логично става и играч на турнира. През кариерата си се доказва със своите постижения и постоянства, със своята вярност към клуба, направил го величие Барселона. Най-добрите решения не се взимат с ума, взимат се с инстинкт. Във футбола най-важното нещо е хармонията, как играчите работят заедно. Няма значение дали имаш най-добрите играчи на света. Без работа в екип няма как да спечелиш. Диего Армандо Марадона. Ръката на Бог. Марадона смазва всяка опозиция по пътя си към световната купа през 86. Той има божествен талант, непоклатима воля за победа и плеймейкинг. Легендарният момент, който го изписва в историята, е ръката на Бога. По време на матч с Англия, когато той също така дриблира през 6 играчи и на практика вкарва гола на десетилетието. Той описва момента по този начин. A little with the head of Maradona and a little with the hand of God. И все пак най-величественият момент е когато Марадона води Аржентина до абсолютната победа на световното през 86. Аз съм Марадона, този, който вкарва голове, този, който прави грешки. Мога да понеса всичко. Имам достатъчно големи рамене, за да се бия с всички. Когато хората са успешни, то това е заради работа. Късметът няма нищо общо. Краля на футбола Пеле. Пеле започва футболната си кариера само на 15 и печели първата световна купа на 17. Играч с 0 слабости. Той е изпреварил времето си с трикове, които до този момент никой не е виждал. Вкарва повече голове, отколкото някой до тогава е вкарвал. Единствената критика за него е, че през 60-те е имало много равностойни играчи. И все пак трябва да отбележим, че по това време бразилската лига е една от най-силните в света. Както и днес. И Пеле вкарва 144 гола за 130 игри. Именно срещу едни от най-добрите европейски клубове и такива в света. Пеле е познат и като единственият играч, който е спечелил 3 световни купи. Той е човекът, който прави Бразилия известна по цял свят. За онова време той е това, което Стоичков е за нас през 90-те. Ентусиазмът е всичко. Той трябва да е изпънат и вибриращ като струна. Дуспата е страхлив начин да вкараш гол. Успехът не е случайен. То е здрава работа, упоритост, учене, жертва и преди всичко любов към това, което правиш или се учиш да правиш. Топ 10 най-емоционални моменти.
волето на Зидан. Волето на Зидан по време на финал на световното първенство по футбол през 2002. Едновременно красиво и широко дискутирано, става символ на майсторството му. Голът на Меси срещу Хетафе 2007. Меси разтърсва футболната общност със своя плашещ талант в едно от най-запомнящите се солови представения, преминавайки през половината терен и дриблирайки през цялата отбрана на Хетафе. Messi. Oh, brilliant skill from Lionel Messi. Surging forward with real menace here. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is! Цял бразилски отбор загива в самолетна катастрофа. Една от най-големите загуби на футбола. Самолетната катастрофа през 2016 достига до сърцето на целия футболен свят, като поставя под въпрос съдбата на целия бразилски отбор Шапуензе, който загива преди финала на турнира за Копа Судамерикана. Смъртта на Пеле и Марадона. Пеле, легендата на бразилския футбол, който спечели 3 световни първенства и стана първата световна икона на спорта. Почина на 82-та си година. Той се бори с инфекция на дихателните пътища, но за жалост идва моментът и за последното с Богом. Марадона, играчът, който беше изключително влиятелна фигура в световния футбол, напусна този свят, оставяйки след себе си наследството на своите постижения и оспорваните си моменти. The Hand of God. Марадона вкарва The Hand of God на световното първенство през 86-та, съчетавайки гениалност и спортен скандал в едно. Това остава като най-оспорваният гол в историята на футбола. Роналдо губи детето си и целият стадион се изправя на крака в 7-та минута. Роналдо изпитва неизмерима тъга, губейки своето дете, но стадионът се изправя на крака, изразявайки подкрепата и съчувствието си в 7-та минута на матча. Смъртта на Емилиано и последното му телефонно обаждане. Емилиано Сала, аржентинският футболист, загива при катастрофа на самолет, след като подписва да играе за Кардиф. Но неговото последно телефонно обаждане предизвиква вълна от състрадание в футболната общност. Hermanitos, ¿cómo andan loquitos locos? Hermano, estoy muerto. Estuve acá antes haciendo cosas y no termina más. Así que nada, muchachos, estoy acá arriba del avión que parece que se está por caer a pedazos y me estoy yendo para Cardiff, loco, que vayan así, ya arrancamos, en 1 hora y media no tiene novedades mías. No sé si van a mandar a alguien a buscarme porque no me van a encontrar, pero ya saben, papá, qué miedo que tengo. Хърватски пожарникари на повикване секунди преди решаваща дуспа. Хърватските пожарникари стават неочаквани герои на стадиона, изпълнявайки своя дълг в решаващ момент преди дуспа по време на световното първенство през 2018. Церемонията в памет на собственикът на Лестър Сити обединява футболната общност в знак на признателност след неговата трагична смърт в хеликоптер през 2010. Пеле вкарва 1000-ния си гол. Пеле постига историческа отметка от 1000 гола в своята кариера, подчертавайки своето майсторство и въздействие върху световния футбол. И да завършим с един български момент.
Моментът, в който цял стадион вика името на български състезател като знак за солидарност с онкологичното му заболяване. Заболяване, което Стенли победи.